Здравейте, с още от деня. Разбират ли българите защо воюват политиците? И не спестяват ли част от истината политическите лидери, за да оправдаят действията и бездействията на политическите формации? Колко е голямо задкулисието и кой има сметка да говори за него, прикривайки действия в миналото, за които още дължи отговори? На повърхността сблъсъкът между един от лидерите на ДПС Делян Пеевски и президентът Румен Радев в последните дни видимо е по уста евроатлантизъм и корупционни практики. Къде в този микс от теми е неизбежната поява на нов политически проект? И има ли той бъдеще? Това питаме днес. Вижте кои са гостите. Неизбежно ли е създаването на политическа алтернатива и докъде ще стигне конфликтът между институциите? Разговор с бившия депутат Георги Кадиев. И още, за отпадането на студентските такси и философията на българското висше образование. Коментар на бившия ректор на Софийския университет, професор Анастас Герджиков. Георги Кадиев, бивш депутат от БСП, един от учредителите на движение 3 март. Здравейте и добре дошли, господин Кадиев. Здравейте, аз не съм от учредителите на движението, от инициативния комитет, който събираше подписи за провеждането на референдум. Идеен родител, да кажем така. Не, по-скоро бях поканен там. Идейните родители са Петър Витанов, още няколко човека. Разбирам, че Весела Лечева е запазила името. Доколкото разбирам, го е направила и бързам да го кажа, за да не стане така някой шарлатанин да отиде и да се опита да направи от името на хората, които са инициатори, от името на президента и от други хора също движение. Напомням случая с, спомните ли си, когато НДСВ се основа 2001 година и тръгнаха на избори, се появи една партия Техен двойник, която взе 1%. И всъщност ги лиши от абсолютното мнозинство. Да бъдем съвсем точни. Два двойника, които успяха да вземат точно 5% от гласовете на избирателите. Мислех, движение 3 марта е регистрирано като търговска марка през декември 2023 година. Да. Търговска марка предполага разплащания, продукти, икономически проект. Икономически проект ли е движението 3 марта или по-скоро ще се занимава с политика? Честно казвам, не знам дали е регистрирано като търговска марка. Аз самия съм регистрирал, когато създавахме движение Нормална държава. Съм го регистрирал заедно с колегите, плащаше се някаква такса 50 лева и се запазваше името, за да не може някой друг да го ползва. Тоест това е целта. Но това не е в патентното ведомство и не е търговска марка. Неизбежната поява на нов политически проект, по думите на президента Радев, това ли е движение 3 март според вас? Няма представа кого има предвид президента, но със сигурност трябва да има алтернатива. А в целия шум и целия този сблъсък между него и Пеевски, смисленото изречение е точно това. Трябва да има алтернатива, неизбежна е, защото сглобката не може да продължи така. Еми, вие събирахте подписи за референдум, сам казахте, бяхте част от организацията заради това, че сте били поканен. Така бяха преброени едни симпатизанти, след това обаче нямаше. Референдумът беше изтеглен поради причини, които знаят всички наши зрители, но това не беше ли един добър опит да преброите хората, които могат да застанат зад вас? Вижте, аз не съм от близкия кръг на президентството. Виждал съм президента веднъж в живота си. Не претендирам изобщо нито да знам какво правят, нито как мислят. Но това, което видях по време на събирането на подписи, е една армия от хора, които са готови да участват в алтернатива. Разбира се, една част от тях са хора, които скачат от партия в партия. Разбира се, някои от тях са чисти опортюнисти, които търсят кариерно развитие. Това е неизбежно при създаването на всяка партия. И всъщност най-голямата трудност е да отсееш кои са качествени и кои са там заради далаверата, най-просто казвам. А виждате ли тази енергия да може да се превърне в депутатски места или в гласове на едни европейски избори? Със сигурност. На тези, които са само след 5 месеца. Да, виждаме и мисля, че трябва да се направи. Ако ме питате дали трябва да се появи така алтернатива, да, мисля, че трябва да се появи така алтернатива.
Сега, кой ще направи, ако питате мен, според мен тя трябва да е ляво насочена, просто защото аз съм такъв човек, но някой друг ще ви каже нещо друго. Някой трети, вероятно, ще ви каже, няма значение партийната ориентация. Вярно е, важното е да са хора, които са с добри помисли. Но нещо трябва да се промени. Не може нито сглобката да продължава по този начин, нито опозицията да продължава по този начин. Абсолютно непродуктивно за България. Ако проектът е ляв, виждате ли евентуално ваше участие в него? Ако е ляв, бих участвал с удоволствие, да. И как ви се струва? Има ли лидер на терена, който би могъл да оглави това движение? Ваня Григорова е човек, който се появи на кметските избори, беше на крачка от успеха и много често я споменавате и вие, и ваши колеги в левия спектър като възможен лидер. Аз не съм я споменавал, не знам кой, като казвате значи, вие, но не мога да ви отговоря на този въпрос. Първо, не е моя работа аз да определям кой е лидер и кой не е. Второ, аз си мисля, че за да е нещо различно и ако зависеше от мене, по-скоро бих направил някакъв триумвират, хора, които да си разделят това, което прави ДПС в момента, но в още по-голям мащаб, примерно трима човека, които да си разделят посланията и работата. Защото изграждането на партия е много трудно нещо. Лесно е да яхнеш вълната, да направиш трима евродепутати или двама, няма значение колко, или пет, но е трудно след това да продължиш години наред. Да минаваш избори след избори, да поддържаш едно и също темпо, то е малко като в спорта. Появяваш се на Уимбълдън на 17 години, като Борис Бекер, печелиш, и после, ако не продължиш, всъщност изчезваш. Дадохте за пример ДПС. С какво си обяснявате това напрежение, този сблъсък и тези агресивни реплики, които се размениха от страна на Делян Пеевски и след това от страна на президента към него? Аз съм много учуден, защото ДПС никога не се е държала така. Тя никога не е затваряла врати. Дори ако си спомняте, когато имаше този личен конфликт между президента и Карадая по отношение родината на Карадая, дори и тогава ДПС не си позволи такива приказки. Не знам доколко това, което се случва в момента, е тяхна партийна политика или по-скоро е лична инициатива на господин Пеевски и някакъв личен конфликт между него и президента. Оставка на президента поиска лидера на парламентарната група на ДПС. То си проличи, ако ДПС тръгне към импичмент, значи това е партийна политика на ДПС. А има ли основание да се поглежда към импичмент на президента, ако се окаже, че има нещо вярно в обвиненията за кешови разплащания на Дундуков 1? Е, разбира се, ако се окаже, че има такава информация, да. Но трябва 2. Да е доказана. Но от друга страна, пък точно човека наказан по Магнитски, ние знаем за кого става въпрос. И не случайно сме правили онези протести още 2014 година. Той да излиза и да говори за корупция и да бъде моралният стожер за корупцията е това, което народа нарича крадеца, вика дръжте крадеца. Пеевски казва, тъмнината ще свърши и след като го каза това, чухме какво каза прокуратурата. Виждаме, че днес МВР също казва, че има сигнали свързани с президентството, които са отивали в силовото министерство. БСП днес обяви, че е подавало сигнали срещу служебните кабинети на Румен Радев за злоупотреби и за преяждане с власт. Аз съм виждал всякакви сигнали. Большинството от тях са плява. В битността си на заместник финансов министър, след това народен представител, общински съветник, много е трудно да предоставиш качествен сигнал. Много е трудно, затова има толкова малко дела за корупция, защото това не е нещо, което се случва на светло. И предполагам, че огромната част от тези сигнали и заради това не е работено по тях, просто са некачествени. Колко са верни, аз мога да предполагам всичко за всеки, но ако нямаш доказателства. Смятате ли, че трябва да се направи на този етап, когато се появяват толкова много сигнали, ревизия на управлението на кабинетите на Стефан Янев, на Гълъб Донев? Със сигурност, ама аз не мога да разбера, след като има сигнали срещу съветници, защо не им направят ревизия просто? Това е най-елементарното нещо. Правите една данъчна ревизия на съветника Хикс, съветника Игрек, Копринков, който ще да е. И казва, между другото, има... вие познавате ли Николай Копринков и Сотир да, Ушев? Да, веднъж Сотир Ушев, нали, не го познавам. Николай Копринков съм виждал също веднъж в живота си.
Какви са впечатленията ви от... Нормален човек. Той е бивш ляв общински съветник и след това кмет. Така и имаме общи точки по тази линия, по линия на БСП, но нищо повече. Допускате ли да съществуват схеми с кешови разплащания в такъв размер, в които съобщава Делян Пеевски, за които говори днес и Корнелия Нинова като сигнали? Те не говорят за размера всъщност, но какъвто и да е размера, би било огромно петно върху институцията. И силно се надявам да няма. Аз поне не знам за нищо такова, но то няма и как и аз да знам, защото не съм участвал в... Нито съм бил в управлението, нито съм бил в парламент в този период, нито съм бил в служебни правителства, но би било наистина огромно петно върху институцията, както и ако тръгнат на процедура за импичмент поради някакви политически интереси, собствени, също би било петно върху България. Нали си представят, че ще влезем във всички световни медии тутък си, и то не с нещо хубаво, а с това, че сме тръгнали да сваляме президента. Смятате ли, че в Народното събрание може да се събере мнозинство за импичмент от 160 гласа? Смятам, че ако ДПС наистина стоят зад Пеевски и това, което той говори, е всъщност тяхна политика, ако имат гласовете на БСП, ключови стават гласовете на ГЕРБ. И както виждате, Борисов, въпреки че беше първия, който говореше за пътя на Копринката, в момента го няма никакъв. А основният човек, който трябва да говори, един от основните хора, които трябва да говорят сега, е точно той. Добре, ако си представим, че този сценарий бъде реализиран, това няма ли да бъде един много силен старт на президента да направи своя политически проект, президента Радев? Според мен това би било най-доброто за него. В личен план. Не в институционален, не в президентски, но те ще го накарат на сила да излезе на тепиха. И тогава вече ще видим кой кого. Както казваше Борисов едно време, война е, който издържи. Виждате ли тази обществена енергия, с която започнахме нашия разговор, да може да се капсулира около президента при евентуален негов такъв ход? Всъщност, може би единственият човек, който може да наистина да... И тук не му правя някакви комплименти, но за мен това е реалността. Единственият, който може да капсулира около или да събере около себе си хора достатъчно амбицирани, е той. Ако се опита да му направи през проксите, както това вече се е случвало, първо шансът е да бъдат някакви шарлатани от типа на тези, които ни сервираха 2021, е голям. А второ, напълно е възможно и просто да не стане. Управляващите обаче отчитат успех. Влизането частично в Шенген, пътя към еврозоната, който след малко ще ви попитам, смятате ли, че е правилно се извървява в момента. Те отчитат добро управление. Смятате ли, че имат основание? Не, не смятам. Влизането в еврозоната е провал, защото ние се съгласихме на по-малкото, на питомното, вместо да се опитаме да получиме пълно влизане в еврозоната. Не получихме в Шенген. Да, не получихме и дата за пълно влизане. А всъщност проблема на България е не плаването по река Дунав и по морски пътища и по самолети. Проблема са сухопътните граници. Какво от това, че на летището ще чакам с една минута по-малко и примерно няма да съм на последния гейт, а ще съм на някой по-близък. Важното е на долу на Кулата и на Дунав мост, на двата Дунав моста, да не чакаме по 3-4 часа. В момента в Видин има дни, в които камионите са наредени на 15 км преди Видин. В този смисъл, трябва ли да има промяна на министри и сериозен ремонт на кабинета при ротацията? Със сигурност. Но аз първо бих махнал Мария Габриел, ако зависи от мен, защото тя е тази, която не се справи. Само, че вместо това те ще направят премиерата на всичкото отгоре и тя ще дава оценка на другите министри. А основният провал за Шенген беше нейн. Но това си е тяхна работа. Те да решават, за мен сглобката е неестествено състояние, вредно за България, вредно и за политиката. Огромно напрежение вътрешно при тях, което си личи всеки ден. И в края на краищата аз постоянно виждам някакви неща, които изостават. Някакви наредби, които министерства трябва да подготвят, те не работят по тях. Някакви закони, които
спешно трябва да се направят, не се работи по тях. Те междувременно гледат към регулаторите, към промяна на състава на регулаторите. Да, сега, доколкото разбирам, ще оставят регулаторите за след евроизборите, защото се опасяват от нови скандали, както имаше с Конституционния съд, което пък пречи на регулаторите да си вършат работа. Ето ви един типичен пример, как политиката пречи на посоката, в която върви държавата. През юни се очаква конвергентния доклад за еврозоната. Смятате ли, че критериите могат да бъдат изпълнени и въобще реалистична ли е датата 25-та година? Абсолютно нереалистична. И това, което прави Министерство на финансите, е голяма грешка. Вместо да кажат на хората, че няма шанс и трябва да се готвиме, ама сериозно да се готвиме, защото то си има работа, която трябва да се свърши за 26-та или дори 27-та година, залъгват обществото, че ще влезем по политически причини, по милост от 1 януари 25. Но господин Кадиев, видяхте ли дефицита колко е нисък? Очакваше се от страна на служебното правителство, ни казваше, че дефицита ще бъде 6,9, а 23-та се върши с 2,2% дефицит. Ама защо е нисък? Защото не направихме разходи. Иначе в приходната част имаше недосъбрани данъци около 2 милиарда. В разходната част намалиха разходите колкото могат, така че да влезем в дефицит. Това е гимнастика. Това не е истински нисък дефицит. Ако си бяхме направили разходите, капиталовите разходи, ние не ги направихме, което пък има дългосрочно влияние в това, че имаме по-лоши пътчета, защото не сме инвестирали в пътчета, върху това, че имаме по-лоша инфраструктура, върху това, че в общините отидоха по-малко пари. Всичко си има цена. Последно, коя е вашата година и вашата дата за влизане в еврозоната като прогноза? То е проста математика. В момента сме на 4,2% от критерия за ниска инфлация. Средномесечно по 0,2% сваляме. Това са 21 месеца. И след 21 месеца трябва още 12 месеца да докажем, че спазваме критерия за инфлация. Тоест 33 месеца, 3 години. 1 януари 2027, според мен, е най-реалистичното, което може да се очаква. Благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Георги Кадиев. А ето как продължаваме. За отпадането на студентските такси и философията на българското висше образование. Коментар на бившия ректор на Софийския университет, професор Анастас Герджиков. Професор Анастас Герджиков вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошли, професоре. А как коментирате вчерашното решение на кабинет да освободи от такса студентите и докторантите държавна поръчка? Това беше изненадващо решение. През последните години обсъждаме няколко проблема на висшето образование, а през последните месеци няколко възможни промени на закона за висше образование. В нито един момент не се споменаваше идеята за освобождаване от такси. Таксите съществуват от четвърт век, преди 25 години бяха въведени доста безпричинно и сега също така безпричинно ги отменяме. Това не е лошо. Това има два положителни ефекта. Първия е върху самите студенти, защото ще има по-широка възможност за тези, които нямат достатъчно средства, да се насочат към висшето образование. Не е лошо и за самите университети, защото университетите ще имат вероятно малко повече студенти, когато висшето образование е безплатно. Проблемът е по-скоро дали тъкмо там трябваше да отидат тези пари или имаше по-належащи нужди. Какви според вас нужди трябваше да бъдат покрити с тези около 150 милиона лева, ако не се лъжи? Не знаем колко са. Би могло Министерството на образованието и науката да каже точни числа, но става дума за много милиони. Вчера на една среща на съвета на ректорите с министър-председателя бяха обсъждани поредица от проблеми, които трябва да се решат, най-вече с финансови средства. Такива са недостига на средства за капиталови разходи, за библиотеки, за които никога не са давани пари, за всякакви други форми, които не са свързани с обучението на студентите. Например, при училищата по изкуствата има няколко такива. Истинският проблем обаче е друг и той е в финансовия модел. През последните 10 години направихме една реформа, която обществото не забеляза, но е важна и полезна. Едновременно бяха намалени местата за студенти, т.е. конкуренцията на входа стана по-голяма, въпреки че обществото не го е забелязало, тя съществува много повече от преди 10 години. И второ, парите бяха пренасочени от броя на студентите към качество. Има начин то да се измерва и правителството всяка година показва кои университети са най-качествени и ги възнаграждава финансово чрез един коефициент.
Тази реформа продължи 7 години и през последните 3 години на практика беше занемарена. Но професор Герджиков, всички се питат дали трябва в, например, Софийския университет за ключови специалности, сред които и журналистиката, нашата професия е такава и за това се фокусираме върху нея, да се влиза само с оценките от матурата и дипломата. Къде отидоха критериите изпити, критериите да покаже един млад човек, че става за тази професия? Защо трябваше да отпаднат изпитите? Започваме нова голяма тема. Да отворим тази скоба, но ще имате търпение да ме изслушате. Говорим за качеството, разбира се. Най-напред държавните зрелостни изпити бяха замислени тъкмо като вход за висшето училище. От една страна те имат достоинството да завършват училищното образование така, че по обективен начин външна комисия да оцени знанията на ученика, а не собствения му учител. От друга страна обаче те бяха замислени като общ вход за висшето училище и изпълняват тази функция по един доста добър начин. Погрешно е да се мисли, че замяната на едни изпити с други снижава критерия. Това, което снижава критерия, е летвата на матурата. Но университетите могат да вдигнат тази летва по свой начин. Искам да кажа, ако на изпита по литература се явят 300 души и приемем 100, това е съвършено същото, както ако след матурата се явят 300 души и приемем 100. Отново приемаме 100-те най-добри. Ако искате да снижите качеството, приемайте 150. Ако искате да го повишите, приемайте 50. Това е истинския начин да снижим или повишим качеството, а не вида на изпит. Дали сега с отпадането на таксите няма да стане много по-голям интерес и да влязат хора, които пък никога не са си помисляли да могат да станат студенти. Но когато има повече кандидати, ще има по-голяма конкуренция. Местата не се увеличават, намаляват. Нека тогава говорим за качеството на образованието. Качеството на образованието е ключово. Видяхме сигнали в университети, в които оценки са писани без студентите въобще да се явят на изпит. Съгласен съм. Има такива преподаватели, които рядко се явяват пред студентите си на лекции. Самите студенти са критични към тези преподаватели. Какво трябва да се направи, за да се промени това? Има поредица от мерки, като се почне от НАОА, където в момента има ново ръководство и се надявам, че нещата ще тръгнат по-добре и се стигна до това на ниво университет какво може да се направи. Готов съм да ви изреда няколко такива мерки, да. Но предпочитам да ви попитам следното. Защо забелязахме, че един университет конкретен издава дипломи без да си следвал? Защо забелязваме, че един конкретен преподавател не е влизал в час? Защо не забелязваме тези завършили вече студенти, които са се реализирали 100% в професията си след завършването на определени университети? Не забелязваме тези, които печелят състезания всяка година? Така е, професор Герджиков. Защо слагаме всички университети забелязваме, под един знаменател и той е най-лошия? Например, юридическия факултет на Софийския университет, забелязваме стопанския, филологиите, забелязваме наистина добри качествени специалности, в които излизат добри специалисти, но в ключови сектори се случват такива злоупотреби. Между другото, вие, докато бяхте председател на съвета на ректорите, имахте ли сигнали за подобни случаи на оценки, които са писани без студента въобще да отиш? Не, никога не сме получавали такива сигнали. Нека да се върна към това, което казахте току-що. Софийския университет има няколко специалности, в които се влиза с 6 шестици. Вие трябва да имате 6 пъти отличен 6. Среден успех от дипломата, успех от матурата, успех от изпитите в университета. 6 пъти 6. Ако по една от тези оценки имате 5, а не 6, няма да бъдете прият. Има специалности, в които се влиза много трудно. Защо всеки път поглеждаме тези 2-3, в които остават незапълнени места? Може би, защото тези 2-3 от тях излизат хора или пък ние чуваме за тях, които по някакъв начин в нашето общество смущават и работата и по някакъв начин се допират до политиката в някои случаи. Не е за това. Не за това. Ги наричаме калинки, не за това. Защото са взели дипломи и така просто сега защото са платили. Калинките са друга тема, ще стигнем и до нея. Софийски университет има един факултет, физическия факултет, в който е направлението от всички в страната, което има най-високо качество и това е доказано. Този факултет има най-малко кандидати. Той не е виновен за това. Качеството най-високо. Е, добре, как да се обърне тенденцията? Държавата от години се опитва да повиши кандидатите за подобни специалности, като осигурява стипендии, премахва такси и така нататък. Но за тази цел трябва да си учи добре математика и да се интересуваш от подобни работи. Сега, Няма как човек, който иска да учи психология, да го накара с други средства да учи физика. Не може да се вторачваме в незапълнените места в отделни специалности. Но сега да се върна на калинките, понеже това е истинският проблем. Има такива. Те са специалности и университети, които не си вършат работата.
Защо не посочим специалностите, преподавателите и университетите, които не си вършат работата? Защо слагаме всички под един знаменател? Кой трябва да ги посочи? Министерството на образованието сами? Разбира се, Министерството на образованието има контролна функция. НАОА оценява качеството на университетите. Съответните органи хващат тези, които вършат престъпления или нарушения. Има кой? И тук въпрос е, трябва ли да се намалят университетите? Не са ли много университетите за малка България? Всеки път отговарям по един и същи начин вече 20 години. Университетите са много. Това не пречи на никой. Това, което пречи на всички, е, че във всички университети може да предлагаш всякакво образование. Не може в университет, който се занимава с конкретна тесна специалност, например в областта на техническите науки, в момента да има и право, и литература, и така нататък. Това е истинския проблем. Проблема не е, че са 50. Проблема е, че всички 50 могат да преподават всичко, дори и това, в което нямат никакъв опит. Никой не направи реформа, която да спре това. Добре. Кажете, какво трябва да се направи най-спешно, защото вие имате много голям опит във висшето образование. Най-спешната мярка. Ще се върна към началния ви въпрос. Ако трябва аз да избирам за какво да дам парите, няма да избера студентските такси. Разбира се, че е важно да направим това. Но има по-важни и по-спешни неща. И най-спешното е да решим проблема с огромната разлика в коефициентите между професионалните направления. Всички съзнаваме този проблем, всички го говорим. Вчера го спомена и министър-председателя. Ние сме разтеглили разликите между най-ниско платените специалности и най-скъпо платените специалности в много-много пъти. Когато получаваш 7 пъти повече от другите за един студент, ти получаваш толкова много пари, че ти остава излишък. Когато получаваш 7 пъти по-малко от другите, от някои други университети за един студент, тогава ти трупаш непрекъснато недостиг. Това е такъв сериозен проблем, и финансов, и по отношение на качеството за висшето образование, че трябва да се реши незабавно. Това е най-спешно. Кой трябва да постави този въпрос? Не е ли време съвета на ректорите, например, да постави този въпрос остро и да кажете, това е нещото, което трябва да се промени. Съвета на ректорите е поставил този въпрос многократно и на вчерашния разговор с министър-председателя той самия знаеше това и го спомена като проблем. Трябва да решим този проблем. Един финансов министър, например сегашния, трябва да даде достатъчно средства, за да решим този проблем, защото това ще повлече след себе си решаването на много други проблеми. Имате ли разбирането от финансовия министър? Нямам представа, никога не съм говорил с него. Сега обаче след няколко месеца министър-председателя се връща на поста министър на образованието, където вие работихте с него, докато той беше министър. Смятате ли, че той може да провокира този разговор и тази реформа? Разбира се, всеки министър може да направи това. Академик Денков е бил на този пост. Вчера показа познаване на всички проблеми на университетите. Ако той има желанието да реши този проблем, ще го реши много бързо. Един въпрос, който е свързан с средното образование, ПИЗА, показа много ниско ниво на учениците. Какво трябва да ни покаже той? И не трябва ли реформата на образованието да започне много по-далече, докато стигне до университетите? О, разбира се. В училищното образование реформата е много по-назад в сравнение с тази във висшето образование. Пак казвам, съзнавам, че обществото не вижда това. Но във висшето образование беше извършена реформа и това, че последните 3 години тя спря, е лошо. В средното образование, в училищното образование, реформата тепърва предстои. Това, че увеличихме заплатите на учителите и сега подбираме по-добрите, е много важно, но има и много други неща. Като се почне от учебните програми и се стигне до въобще до концепцията за това дали да има задължителна подготовка, как да изглежда тя, безбройни теми са. Но иначе за темата за ПИЗА имам някакво дежавю. Този разговор сме го водили преди 20 години, когато установихме, че именно между 5 и 8 клас става този срив. И сега 20 години по-късно, когато го установяваме за 10-ти път, сме много изненадани. Разбира се, има го и това, че в изследвания като ПИЗА има специфична методология и те не са най-показателните. Но колкото и да не са показателни, показват нещо. И трябва да се вземат мерки, за да решим този проблем. Спешност в решенията. Вие сте изкушен от политиката, знаем, явявахте се на избори за президент. Следите ли политическите процеси и необходима ли е реформа на кабинета при ротацията, например? Следа политическите процеси, няма да коментирам това дали е необходима промяна на кабинета, очевидно е. Всеки кабинет има недостатъци, всеки кабинет има хора, които не работят добре. За мен истинският проблем е разделението в обществото. 10 години повтарях, че има разделение, което трябва да се преодолее и трябва да се обединим зад някакъв национален идеал. Последните 2-3 години почти съм се отказал от тази идея. Аз смятам, че това е невъзможно. Видя се, че някои от разделителните линии в обществото са непреодолими. Видя се, че голяма част от обществото стои от тази страна на разделителната линия, от която никой не бива да стои.
Има ли място, много кратък отговор, има ли място за нов политически проект? Със сигурност. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Професор Анастас Герджиков. Така още от деня завършва. Довиждане от екипа ни.